Здравейте YouTube! Сега точно като в предишния клип наблюдавам изгрева. Цялото е малко скучно. Това не мисля, че ще отим нещо прави всеки път. Днеска темата е, нали, от същата поредица. Темата е баня. Пак съм на тъздърваната платформа. Това от предишния епизод. Това е банята. Моя дизайн. Значи, материала на самата стая пак е от уния блокове, само че различен цвят. Цвят циан. Ето. А пък вода е от същата глина, дето се намира, суровата глина, дето се намира в езерата. В Майнкрафт, нали? Копайте на топки, после я правите на блокове и по-дълго такова. Значи, това тук е тоалетната. Тук има малко слабо вин с дължини, тук е капака. Тия копче просто го сложа за декорация. Тук е ваната с чешмата. И тук има 3 картини. Тук има един прозорец. Тук е душ кабината с такива с каменни тухли и плочи от каменни тухли. И таваните е направен от тях, дето покрива самата душ кабина. Самата душ кабина е направена от тия стъклени панели. Тук съм скрил ръчката, защото няма друга къде да я сложа. Ако я сложа, тук ще стои грозно, което тук ще я отмете от водата. И тук е самата ръчка. Само че сега трябва първо да сложа плочата, преди да го пусна, защото водата ще премахне ръчката и ще спре самото да функционира. Включваме го. И ето е водата. Тук влияш, правиш си бизнеса. И после излизаш. Значи тук отзади сега системата е така. Тук има Redstone. Тук е тази ръчка. И като я включим, тя подава сигнал на този Redstone. Той деактивира този торч. Писта се изключва. Дърпа този блок и водата нахлува вътре. Сега пък трябва ли да завали? Забравих планата, за да спирането на дъжда. Просто давно не съм играл Майнкрафт. Тук има едно килимче. Сложил съм го отпреди. Без причина, просто декорация. Тук е нали, мивката. Тук отгоре има огледало. Не е огледало, просто стъкло. Не го сложих, просто прилича на огледало някак, като го погледнеш. Тук има два честа, които играят ролята на шкафчета. Тук има едно цвете в версия. Тук тези копти съм сложил като поставка за четките за зъби. Всъщност това е добра идея. Хубава идея. И стои добре просто, дори да не е за това. Добре стои. Тук това е самата мивка, а това е чешмата. Сега пък трябва да мишат. И тук е като малък плод. И това общо взето банята. Следващия клип, не знам за какво ще е, трябва да помисля. Може би ще е за спаване. Сега трябва да звъни човек. Не спряха да ми звънят. Значи, това е общото този клип. Следващия клип мисля да е за спалня. Или за всеки дневно, не знам. И
Надявам се клипа да ви хареса. Абонирайте се и до нови срещи.